Да. Включи ли се бе? Да, 0, 1, 2, 3. Идеално. Значи снима. Така е. Ганзо G710. Заточен. Не до възможностите на стомата, ама доколко аз мога. Ай са миски и грозната муцуна от това. Ще дойда от тук да снимам, защото се вижда по-хубаво. Режи си спокойно. Без пръстите. Ева, така. Да, бе, точно. Не е така. Напречно. Виж блокната как си. Научи го. Той не е работил месар. Кой ти каза? Знаеш колко миевка съм изял? Има точно да се беше научил да я режеш, така че не се сгъва. Да. И най-вече върдете пръстите, че нема резервни. Уйове правят, ама пръсти не. Ще се учиш винаги да режеш вътре към стомаха си. Не е така. Към стомаха, но пръстите да си отвън. Така ли? Знаеш им... Така и режеш. Защото при външното резане винаги пръстът е по-застрашен. Държиш си и режеш. Ето, дигаш си и режеш. Ти си дръж, тук си няма. Това ще да кажа, ти въди пиесите, да. защото... Ама той и с лева ръка завалят, какво да ти прикавам? Тук е съвсем друг. Виж каква китка съм направил. Не бе, лошото е, разбираш ли, който е с десна ръка, това не може да ти го обясни, защото ти си с другата. Трябва да се научиш да правиш пожар. Утре взимаш едно 150 литрово прасе и тук да се учиш да правиш пържоли. Къде? Никога не ги режи, ако трябва после се нарежат. Що? За да се запазва сока. Може като дай едното на Гева да го срежи, да ти покаже. Сега, дами и господа, гледате, жена с нож. И като гледам как еже повече клипове нема, имам, че ме фаща срам. Виж, при нея може да реже още по-добре. Ма нали това ти казвам, аз повече нема да снимам, защото как аз ежа... Дича от Пеги донесем два куча от татъка да го приколим, да го нарежем и него. Чакай малко. Така и така сме тук. Само ще го мацна така да питам ако миевчица и това туч. Я го слушай на дъската. Не ме взимай си. Тя ще си ги чука. Пържолките бе.